16 глава, 22. Малкото преселение. Кулите на Толанеа изгорени. Кетцалкоатъл и семейството му са пристигнали след гибелта на неговата земя. Из песента на толтеките за пернатата змия, сред всички интригуващи паралели между Мезоамерика и Древен Египет, изпъква една паметна дата, чествана и в двата региона, която вероятно бележи окончателното разрушение на Атлантида. Като последица от това събитие десетки хиляди оцелели се устремили към долината на Мексико на изток и към долината на Нил на запад. Хората в двете части на света отбелязали случилото се в ръкописи и стенописи. На всеки 2 ноември ацтеките поставят цветя по гробовете на своите близки в чест на деня на Възкресението. Същият ритуал се извършвал и в древни времена, но под името Аусарес Хилария. Ден на Възкресението бил отбелязван и от последователите на култа към Озирис, героя, който надмогнал смъртта. Не е случайно, че сравнителните изследванията на преданията от цял свят свидетелстват за съвпадението на деня на Възкресението и Аусарес Хилария с времето, когато Атлантида била погубена от последния катаклизъм, през първите дни на ноември 1198 година. Пехре-хехре. Джоусъф 2002, 156. Но най-убедителният артефакт от цивилизацията на майте, който свидетелства за присъствието на атлантите в Мезоамерика, е част от украсена сграда в един град, забравен сред джунглите на Гватемала. Това скулптурно изображение представя церемониално облечен мъж, очевидно царствена особа, който с гребане се опитва да отдалечи своята пищно украсена лодка от изригващ вулкан. На заден план, между този мъж и рухващ в морето каменен храм, се вижда една мъжка фигура с затворени очи и вдигната ръка, вероятно миг преди да потъне. Дългата му руса коса се стели във водата. Скептиците трудно могат да изтълкуват тази сцена другояче, освен като гибелта на Атлантида и бягството на нейните вождове след окончателното й унищожение. Този каменен релеф първоначално бил част от един много дълъг фриз с дължина може би десетки метри, който опасвал като широка лента цялата горна част на така наречения централен акропол в най-големия церемониален център на майте, метропол Псатикъл сред джунглите, на Гватемала. Самият фриз представлява поредица от скулптурни илюстрации, очевидно представящи най-важните събития в историята на майте от началото на тяхната култура до изоставянето на Тикъл някъде в края на 10 век с.Е.Л. Хехре. Разбира се, първият панел, уместно разположен в източния край, изобразявал сцена от Атлантида. Тикъл за пръв път бил професионално изследван и документиран от фотографа от началото на 20 век Теоберт Малер. Този конвенционално разсъждаващ специалист до тогава нямал търпение да слуша разкази за потънали цивилизации, затова бил смаян от откритието си. Намереният от него фриз го принудил напълно да забрави академичния скептицизъм и да се убеди, че въпросният панел действително изобразява последните мигове от съществуването на Атлантида. Създаването на тази картина в Тикъл и поставянето й от майте на толкова видно място можело да означава само едно, че представители на тази аристокрация са оцелели от катастрофата. От този момент нататък Малер възприемал майте, а също и всички мезоамерикански цивилизации като продукт от взаимодействията между коренното население и атлантите, носители на по-висша култура. След като изготвил точни и подробни рисунки и фотографии на фриза, Малер го свалил от акропола в Тикъл и го пренесъл в Австрия. Експонирането му в етнографския музей във Виена предизвикало истинска сензация. Артефактът останал сред най-ценните съкровища на музея до 1945 година. През тази съдбоносна година каменните експонати от Тикъл изчезнали, докато съветските войски плячкосвали Виена. Но поне са се запазили копията на Малер, включително посветените на сцената с бягството на атлантите, които днес се съхраняват в Генсилванския университет. Фризът от Тикъл изобразява не само преселение, подобно на описаното в по-ранните предания на майте, но и окончателното унищожение на Атлантида през 1198 година. Пехре-хехре. Грандиозният катаклизъм предизвикал втората и последна емигрантска вълна, наричана в преданията Малкото преселение. Появата на тези оцелели носители на културата в началото на 12 век пехре-хехре се потвърждава от едно важно събитие в мексиканската предистория. Внезапното и мащабно увеличение на населението и ускореното развитие, което последвало, накарало учените да предположат, че именно по това време започнала мезоамериканската цивилизация.
Сведенията за последната катастрофа, сполетяла Атлантида и малкото преселение от преданията на майте, както и съвременните открития на археолозите, взети заедно, потвърждават изключително важното социално въздействие върху Мезоамерика, оказано от чужденците, които стигнали до бреговете на Юкатан след бягството им от едно природно бедствие, връхлетяло Атлантическия океан около 1200 година. Пехрехехре. За хронологичния начин на мислене на майта изразът малкото преселение не означава, че това събитие е незначително по отношение на броя на новопристигналите или културното значение, а просто се свързва с малкото време, изминало от така нареченото голямо преселение. Тоест, за майта малкото в случая означава по-скорошното преселение. Пристигналите с тази по-малка емиграционна вълна са описани в мезоамериканското изкуство и литература като хора, физически различни от коренното местно население. Стенописите в Какаштла в Мексико Сити показват техния водач, пернатата змия, с черти на лицето, които определено не са типични за американските индианци. Той е представен като излизащ от раковина, символизираща океанския му произход. На един олмекски барелев в Лавента се вижда глава на мъж с дълга брада и типични европейски черти на лицето. Брадати лица се откриват и върху една погребална урна в Копен, в храма на Кукулкан в Чиченица, на много места в Тепатласкова в Веракрус, сред голям брой обекти във важното за олмеките светилище в Монте Албани по стените на храма в Тула. Има и още много други примери сред другите култови центрове в Мексико и Централна Америка. Коренните индианци в този регион са смургава кожа и дребни на ръст, сепикантус 23 и високи скули, наследени от далечните им предшественици от монголоидната раса, които прекусили замръзналия Берингов проток от Камазия преди 30 000 години. Но повечето от скелетите на представители на управляващата каста на майте, пилите, създават представа за хора, които коренно се различават от основната маса от населението, така наречените майяки. В края на 16 век мексиканският пътешественик Гаспар Антонио Чимоса пише в своите исторически спомени. Местните разказват, че хората, които изградили тези сгради в Ицмал, били по-едри от останалото население по онова време. Когато Ернан Кортес се срещнал лице в лице с Монтесума II Римско, той бил впечатлен от брадата на императора на ацтеките, сравнително светлото му лице и високия ръст, черги, които не открил сред неговите поданици. Андрес де Авендане и Лойола, испански търговец от началото на 17 век, описва състрадателно малцината оцелели лица, друг управляващ елит при майте, все още не асимилиран от европейските завоеватели, като добре изглеждащи, почти всички с светла кожа, като метиси, високи и красиви. Подобно описание представя и Хуан де Вилантиер, който лично участвал в покоряването на Мексико в средата на 16 век. Дори и днес сред изолираните групи от индианци в югоизточните части на полуостров Юкатан и Северен Белиз бившия британски Хондурас, където са избягали от испанските конквистадори много от аристократите пили фигура 16, или лица, често се срещат хора с по-светла кожа, което е забележително заради липсата на сведения за смесени бракове между тях и съвременните европейци. Подобни расови аномалии би трябвало да са генетични белези, унаследени като родови признаци от старата управляваща каста. Градът на майте Мутул бил основан от Зак Мутул, чието име буквално означава бял мъж. Един от стенописите в храма на войните в Чиченица изобразява благородниците като светлолики, за разлика от молещите за милост пленници, които са с тъмно кафява кожа. На една ваза от Кнаригла, днес в музея на изкуствата в Сейнт Луис, е представен мъж с червена брада, сини очи, светло лице и широк врат. Тези примери съвсем не са изключение. Има стотици други, от културата на олмеките до ацтеките. Ернест Хутен от Харвардския университет, който публикува данни от изследването си върху скелетните останки на Канарските острови, изтъква, че сред елита на майте се срещали хора от арменоиден тип Хоотен 1904-304. Наблюденията на Хутен били подкрепени от антрополога му, Уел Джейкман, който описва лица на яйца с издадени челюсти и тясно предносие, типични признаци на арменоидно-кавказски тип. В своя важен труд «Произход и история на майте 1957» той пише, че това впечатление се подсилва от полегатите им чела, пълните извити устни и добре очертаните брадички. Фигура 16.1. Тази скулптура, създадена от майте около 400 г. С.Л.Х.Р.,, е открита при разкопките на култовия център Лабна. Представлява портрет от камък на аристократ, принадлежащ към елитната каста пили, чието представители се смятат за преки наследници на светлокосите последователи на Кукулкан. Европейските черти на лицето на този мъж са в пълен контраст с тези на коренните мексиканци художествен музей в Сейнт Луис.
Антропологичните характеристики се допълват от лингвистични свидетелства. Само езикът на майте от над 700-те местни езици в Мезоамерика показва прилики с индоевропейските езици в използването на едносрични думи и омофони думи, които се произнасят еднакво, но имат различни значения. Освен това езикът на майте е аглутинативен, използват се префикси и суфикси при склоненията словоизменението на имената, за разлика от езиците, при които тези промени са вътрешни. Дори и най-заклетите противници на теорията за Атлантида, като добре познатия автор Л. Спраг Дюкамп, признават, че езикът на майте прилича на урапо-алтайските или угрофинските, говорени в Западна Турция. Тези лингвистични паралели с езиците на бялата раса подкрепят предположението за принадлежността на елите на майте към бялата раса и подсказват, че езикът на атлантите може би е бил подобен на езиците от урало-алтайската група. Следователно е бил родствен, вероятно съвсем близък, на езиците на етруските и троянците, които се отнасят към угрофинската група. Според Платон Етрурия принадлежала към империята на атлантите, а троянците били техни родственици и важен търговски съюзник на Атлантида. С течение на времето връзката между езика на майта и неговите корени постепенно се изгубила до такава степен, че сродни думи се срещали все по-рядко, но малкото останапи, които още се откриват, издават някогашното сходство. Например, думата на майте за майстор-строител или опитен занаятчия била меня, а в троя думата меняно означавала народ от строители и земемери или градски топографи Нотал 1900-523-533. Други примери могат да се открият сред някои от имената на важни обекти в Мезоамерика, както се доказва от сравнението между култовите центрове на майта и известните арменски градове от епохата на късната античност. Арменски градове си еремониални центрове на майте – Колима Чолима, Колуа Чолуа, Залиса Халиско, Зоиван Зоивана. Това интригуващо сравнение за пръв път бе изтъкнато от Игнаций Донели, бащата на атлантологията от 19 век, който откри споменатите арменски градове в география на Мала Азия от Птоломей. Разбира се, най-убедително сходство, на което не можем да не обърнем внимание, е това между името Ацтлан в езика на ацтеките и Атлантида на Платон. Но мезоамериканските паралели с потъналата цивилизация се простират далеч отвъд убедителните прилики в географските имена. Зодиакалните кръгове, разработени в Мезоамерика и в предкласическа Европа, изглеждат толкова сходни, че едва ли можем да го отдадем на случайно съвпадение в развитието на двете култури. Едно от превъплъщенията на пернатата змия е Екато, представен в свещеното изкуство на ацтеките Виенския кодекс като приведена фигура, подпираща небето, точно като Атлас, основателя на астрологията при атлантите. Форман пише за Ехекато. Той бил астрологично божество Форман 1968-46. Идентификацията му с Атлас както по форма, така и по функция, изглежда съвсем ясна. Екато, подобният на Атлас египетски бог Шу и шумерският Енлил са смятани за богове на вятъра. Храмовете на Екато представляват най-лесните за разпознаване атлантски постройки в Мезоамерика, тъй като действително могат да бъдат идентифицирани с Атлас. Те всички са кръгли и се състоят от концентрични пръстеновидни платформи, подредени една върху друга в 5 или 6 нива, оформящи стъпаловидна пирамида. В основата на тези храмове са същите свещени числа, които според Платон атлантите вграждали в своята архитектура и в градоустройственото планиране. Монументите, посветени на Екато, отразяват архитектурните особености на Атлантида може би по-добре от всички други в света с изключение на някои мегалитни съоръжения в Британия и на Канарските острови. Най-добре съхранените образци се намират в Тулайл-Корал, Каликс-Тлахуака, Земпоала и Куикуюко, както и някои подземни концентрични пирамиди, които са били открити по време на строежа на метрото в Мексико-Сити и днес са достъпни за посетители. Главният храм на Екато, в който биха могли да се открият многобройни белези, характерни за атлантите, за съжаление е бил разрушен, за да се изгради католическа катедрала в старата столица на ацтеките. Но испанските хронисти са оставили подробно описание на храма, преди новата религия да превърне Теночтитлан в мексиканска столица. Сходствата се оказват много повече от простото повторение на свещените за атлантите числа при строителството на храма. 5-10 метровата пирамида на Екато била боядисана в червено, бяло и черно, цветовете, които според Платон били предпочитани от архитектите на Атлантида. Нещо повече, тази кръгова структура била разположена точно в идеалния център, всъщност в самата пресечна точка на координатните оси на централния мемориален комплекс на Теночтитлан. Този грандиозен град съзнателно бил моделиран според оригинала – столицата на атлантите.
Изграден като остров в средата на изкуствено езеро, неговите очертания били така конфигурирани, че да напомнят Скорпион, зодиакалния знак, който съответствал на Атлас Глеадов 1961-99. Това съзвездие при ацтеките било идентично на знака на Скорпиона в Стария свят Форман 1968-201. Или както отбелязва Макнайс. Изненадващо е Скорпионът, който обикновено се среща само в горещи и сухи държави, да бъде възприеман като воден знак Мцница 1955-95. Тази самостоятелна мезоамериканска структура, която най-много се доближава до описанието на Платон за свещената архитектура на Атлантите, е открита в Куикуилко, в южните покрайнини на Мексико Сити. Постройката има кръгла форма и е съставена от пет пръстена или нива, заобиколена е от всички страни с тресавище, което някога било изкуствено пълнено с вода, за да наподобява море. Хънтер пише, керамиката от предкласическия период от региона Гуерео в Западно Мексико представя кръгли кули и пирамиди с много платформи, за които можем да приемем, че са типичните храмове или светилища Хънтер 1978-18. През средния предкласически период 1500 до 600 п.Х. в Лавента, разположен в крайбрежната равнина, олмеките построили кръгла пирамида с колони. Кембъл обяснява, че Куикуилко, може би най-старата пирамида в Мексико, всъщност била моделирана като вулканичен остров и се намирала в средата на свещено езеро Кембъл 1961-104. Тук също е очевиден символизмът, заимствен от Атлантите. Макар че изграждането на Куикуилко продължило до към 400 г. п.Х., първоначалната постройка, намиращата се най-отдолу структура от кирпичени тухли, датира от средния предкласически период, т.е. от същата епоха приблизително към 1200 година. П.Х., когато Атлантида била унищожена. Очевидната прилика с архитектурния стил на Атлантите, който според Платон се основавал на свещени числа, времето на строежа и идентификацията на Екатл като атлас на ацтеките водят до предположението, че основите на Куикуилко са били положени от строителите атланти, които пристигнали в Мезоамерика, след като изгубили своето далечно отечество. По ирония на съдбата, Куикуилко също бил постигнат от подобна съдба през 3 век п.Х., когато мощното изригване на близкия вулкан погребало пирамидата под слой от лава с дебелина 7,6 метра. При разкопките, предприяти след повече от 2000 години, бил открит малък каменен барелев на мъж с почти европейски черти на лицето. На главата му имало конусообразен шлем, от онези, които използвали троянците. Имал заострена брада. Подобна глава, но изработена от нефрит, скъдрава коса била открита в Теночтитлан край предишното местоположение на голямата трицветна пирамида на Екатл. Сега този експонат се намира в Чикагския музей за естествена история. Откриването на тази глава, решително отличаваща се от статуите от по-късните епохи, както и фактът, че е изработена от нефрит, убедително подкрепят предположението, че това е оригинален артефакт, дело на атлантите. Или поне е находка от времената непосредствено след потопа, представяща истинска фигура на Атлант. Важно значение има фактът, че Куикуилко е бил построен от строители ацтеки, които издигали своите най-важни култови центрове в средата на изкуствени езера, като столицата Теночтитлан. В своята истинска история на конкистата Бернал Диас, очевидец на испанската конкиста, пише, градовете и селата са на повърхността на водата. Навсякъде от водата се издигат големи кули, храмове и пирамиди. Вярвало се, че най-важните мексикански пирамиди се издигат над първичната водна бездна, от която дошли боговете и първите хора. Когато Кортес атакувал пирамидата в Чолула, жреците на ацтеките отворили страничните шлюзове с убеждението, че така ще предизвикат опустошителен потоп, който ще издави испанците. В своята история Херодот разказва как голямата пирамида на фараона Хуфу сред платото Гиза била построена като изкуствен хълм точно в центъра на едно подземно езеро, за да напомня за острова на Атон, родината на боговете и хората от преди потопа. Всеки египетски храм има свое свещено езеро, обикновено в формата на конска подкова, моделирано според разположението на водите преди потопа. Жреците от съответния храм на разсъмване се къпели в свещеното езеро, преди да се заемат със своите ритуални дейности. Така постъпвали ацтекските жреци на Тлалок при церемониалното обливане в неговия храм в Тетитла. За зикурат Афор се разказва, че криел под себе си Абзо, първичната водна бездна. Но ако дори и тези примери не изглеждат достатъчно убедителни, връзката с атлантите може да бъде изяснена допълнително от Лукиан и неговото съчинение, Ди Сирия Ди 24.
Той описва един храм, изграден от местното население в чест на Юнона, небесната царица, втора по могъщество след съпруга си Юпитер. Лукиан описал също и нейното светилище в Хиераполис, което било издигнато от Дев Калион, герой от потопа и носител на културата, оцелял от Атлантида според гръцкия мит. Храмът се издигал над бездна, където се стичали водите от всемирния потоп. Хиераполис, свещеният град, разположен на около 130 км, североизточно от Алепо в Сирия, е възникнал като религиозен център още в началото на 4-то хилядолетие п.Х.Р., т.е. когато първите атланти са потеглили към източното Средиземноморие. Лукиан споменава, че по неговото време Юнона била почитана като Атаргатис, име, което издава атлантски происход, особено първата съставка 4 map, както била наричана преди това. Според Имел, от почит към нея нейните поклонници се въздържали от храненето с риба, защото тя дошла от към морето. В своя храм Атаргатис била представена като морска сирена, дъщеря на удавница, което може би е свързано с потъналата Атлантида. Турхейердал пише в своята книга «Експедиция с Ра», че в културата на Олмеките и Майте се забелязват отчетливи сходства с цивилизацията на хетите. Той отбелязва също, че важен момент в това сравнение са дълбоките овални хлътнатини на очите при статуите, откривани в двете части на света. Хетите и олмеките предпочитали каменните релефи, като обикновено изобразявали важните личности една до друга, разговарящи лице в лице, като този подход не се среща никъде другаде, нито в Стария свят, нито в Новия. С оглед на темата и начина на изпълнението, хетската стела от музея в Алепо не е много различна от една стела на олмеките в Лавента, в археологическия парк Вила Ермоса. И двете представят брадат мъж с европеидни черти, дълъг тънък нос и тесни скули, който се бори с змия. Самият факт, че творните от двете култури са предпочели да използват стела, което със сигурност не е често срещано явление сред другите антични народи, подсказва определена връзка. Паралели между Мезоамерика и Мала Азия могат да бъдат открити и в други, не толкова значими, но красноречиви артефакти. Свирките от тръстикови стъбла са толкова характерно явление за цивилизациите в Мала Азия, че били използвани като аргумент в полза на хипотезата за малоазийския происход на етруските, които ги почитали като свой национален инструмент. Тръстиковите свирки били използвани и в церемониите на майте. Майянските свирки наподобявали звученето на своите аналози от Мала Азия. Друга находка, свързана както с Мала Азия, така и с етруските, били сандалите с заострени, извити нагоре носове, носени от олмеките. Сандалите, открити на статуята Чакмол в Чиченица, били същите като сандалите на гуанчите от Канарските острови. Олмеките изработвали играчки в формата на фигури на животни на своите гранчарски колела, впечатляващо постижение за народ, който според конвенционалните учени въобще не познавал колелото, като образците от Трес-Сапотес малко се различават от образците, останали от хетите. Нищо от това не подсказва, че хетите, тези типично сухоземни обитатели, които наложили своята имперска власт над цяла Мала Азия и значителна част от Близкия изток, някога са плавали допред Колумбова Америка, докато империята на атлантите процъфтявала в далечния запад. Те самите са по-скоро народ от европейската раса, не много различни от атлантите, които отплавали към отсрещния континент и колонизирали части от него. Артефактите в Мезоамерика, които напомнят за хетите от Анатолия, притежават особеностите на атлантската култура, повлияла на всички цивилизации от бронзовата ера, особено на съюзниците и сродните народи. Космологичният мит на хетите за Уликуми, анатолийската версия на Атлас, както и легендата, че жителите на Троя били преки потомци на Електра, дъщеря на Атлас, подсказват за атлантския происход на водещите сили в Мала Азия в предкласическия период. В книгата на Майте Попълвух се разказва за гиганта Зипакну, който предизвикал боговете, като израснал подобно на планина, издигаща се в средата на морето към небето. Във версията на хетите различно е само името на гиганта и двете интерпретации локализират легендарните събития в Атлантическия океан. Най-изненадващият паралел с Майте е преразказът на Троянската война. Коренното население на полуостров Юкатан разказало на испанските завоеватели за това как един принц от Чиченица откраднал бъдещата невеста на царя на Ицмал. Хунакцел, владетел на Майяпан и съюзник на Ицмал, решил да отмъсти на похитителя и хората му, като нападнал Чиченица и накрая изгорил града до основи, но чак след 10 годишна обсада, по времето на която паднали много герои, били дадени огромен брой жертви от двете страни. Оцелелите яйца отплавали от разрушения град към един остров, техния нов дом, който нарекли Таясал, разположен в средата на голямо езеро, което те нарекли на името на своето племе.
Версията на ацтеките е дори още по-близка до троянския оригинал. Един млад принц, Япан, бил изкушен от 3 години. Той избрал Хочико Етцал, богинята на пролетта, любовта и красотата, но в последствие бил убит Брундагеай 960-162. Близкият паралел с легендата за Парис може да означава само, че е била донесена от Стария свят преди пристигането на испанските християни, които смятали европейските митове за не по-малко достойни да бъдат прокълнати от онези, които откривали в новия свят. Историята на Троя се разказва и от Толтекиге, които наричали господаря на Чиченица с името Топилцин, което е още едно название на пернатата змия. След като изгубил една голяма война и избягал в Толан, островна държава сред източното море, той отплавил към бреговете на толтеките с неколцина от своите ветерани, фигура 16.2. Същата версия е запазена и в книгата на Майте за Чиламчи Мауел. Познатите ни вече градове Чиченица, Майяпан и Ицмал напомняли за фигура 16.2. Художествена реконструкция на сцена от керамичен съд на толтеките, която удивително напомня изображенията на битки с морските народи от храма в Мединетабу. Историята на толтеките от Толан прилича на мезоамериканска версия на мащабната война, водена от атлантите. Снимката е предоставена от Националния музей на антропологията и археологията в Мексико Сити, или они градовете от Микенска Гърция, макар че Чиченица никога не е бил изравняван с земята. Вергили разказва как скърбял троянският принц Илоней. Много страшен бе ураганът, който се втурна от безмилост на Микена и помете равнината, Ида, и как съдбата тласна континентите Европа и Азия да се сблъскат с трясък, който всички чуха, дори и онези, които живеят далеч от нас на края на света, където реките на океана се връщат обратно, и онези, които живеят надалеч в земя, намираща се в средата на огъня, под безмилостното слънце Енеида, книга 7 Римско, 221-27. Далечната земя под безмилостното слънце би могла да е тропическият полуостров Юкатан, разположен близо до екватора, г. в средата на огъня. Има и други мезоамерикански предания, които могат да бъдат сравнявани с мита за Троя, като например, легендата на Олмеките за Чипчанкоги, 12-годишна принцеса, похитена заради красотата и от Яна Кана, върховен шаман и цар, представен като крилат ягуар. Историята напомня за Ганимед, принц на Троя. Зевс, превъплатен в орел, го отвлича и го отнася на планината Олимп, където Ганимед става негов виночерпец и любим. Епосът за Троя оказал неизличимо влияние върху всички мезоамерикайски народи, защото бил част от историята за възникването им. Техните предшественици начало с пернатата змия пристигнали в Мексико не само защото били принудени от природно бедствие, но и заради военното си поражение преди катастрофата. Съюзниците на Троя също се оттеглили след падането на Илион. Версията на толтеките за Топилцин и книгата на Майте Чиламчи Мауел в действителност свързват Троянската война с завръщането на победените във войната ветерани в Атлантида Толан и Таясал, а в последствие и бягството към бреговете на Юкатан. Окончателното унищожение, което предизвикало така наречение малко преселение на атлантите в Мезоамерика, било представено драматично в свещените писания на древните мексиканци. В аналите на Куахтитлан този катаклизъм, прогонил предците, се описва открито, и тази година настана това, което нарекоха Кекали голямата вода, и от първия ден всичко беше изгубено. Самата планина се потопи във водата. Този разказ напомня за диалога на Платон, Тимей, в който се обяснява как Атлантида била унищожена за един ден и една нощ. Тъй като аналите на Куахтитлан са отпреди испанската конкиста, те разкриват някои интригуващи прилики с преданията за потопа в други земи от античния свят. При толтеките името на героя от потопа е Пата, очевидно местна версия на мита за библейския Ной. За Пата и жена му Нена се разказвало, че Тецкатлипока им съобщил за предстоящото катастрофално бедствие, също както шумерийският герой от потопа Зиусудра бил предупреден от бога на морето Енки, а вавилонският герой Хисутра от Кронос, владетеля на Атлантическия океан. В дуисткото предание Мацуя Пурана бог Вишну, в образа на риба, предсказва настъпването на катастрофално бедствие и обяснява на Ману. Земята ще стане на пепел, въздухът ще прегори от горещина. Опенхаймер отбелязва, че тези подробности създават внушение за грандиозна катастрофа, която би могла да е следствие от сблъсък с метеорит Опенхеймер 1999-241. Темата за катастрофалното бедствие и миграцията се повтаря в споменатата по-горе книга на Майте Поповух. Тя разказва за древен народ, пристигнал по море след Хун Есил при ацтеките, или потъването на дърветата, катастрофален потоп, съпроводен от силно земетресение.
Пришълците построили един храм край реката Хуехуетан в памет на спасението си. Къщата на мрака, както в последствие бил наречен заради подземните му пещери, съхранявал писмените хроники, пренесени от потъналата им родина. През 1691 година точно такъв подземен храм бил открит край град Саконуско, но скъпоценната библиотека била изгорена по заповед на църквата като неразбираеми творби на сатаната. Попълвух продължава разказа за това как боговете завидели на хората заради нарастващото им могъщество над природата. Владетелите на майте трябвало да върнат ключовете на цивилизацията на Великото царство в морето на изгрева. Средната класа, наричана Масеуал, нараствала, привличайки не само аристократи от кастата Пили, но и хора от бедните слоеве, наричани майеки. На избрани майеки било позволено да се присъединят към управляващата класа заради демонстрираните от тях изключителни лични качества, като например, залавяне на 4 или повече пленници от вражески войски. След време тази тенденция придобила такива размери, че заплашила чистотата на управляващата класа. Майеките били заклети привърженици на човешките жертвоприношения, обичай, който се прилагал все по-често от уредяващите членове на управляващата каста, за да се тероризират масите и да бъдат държани в подчинение. Но въпреки това потомството на пернатата змия не изчезнало напълно, както свидетелства описанието на физическите белези на Монтесума. Тъй като императорът бил наясно с расовите различия между неговия народ и испанците, той умишлено избрал един по-висок и светлокош мъж с брада за свой личен пратеник при Кортес. Съществуват различни хипотези за причините за изчезването на древните мезоамерикански цивилизации, особено тези на олмеките и майте. Вероятно обаче празнината между отчуждените, всемогъщи пили и низшата класа от трудещи се майяки се стеснявала чрез смесени бракове благодарение на амбициозните пробивни представители на средната класа масеуалите. Аристократите пазили като свое наследство изкуствата и науките, оставени им от техните предшественици атланти. В резултат на това смаляващият се и стареещ елит вече не бил в състояние да упражнява абсолютна власт над широките маси от коренното население. Тези бедняци просто напускали зле администрираните церемониални центрове и се оттегляли в джунглите, задоволявайки се с оскъден живот без никакви културни постижения, какъвто водили техните предци десетки хилядолетия преди пристигането на пришълците, водени от пернатата змия. Надписите от стелите на майте разкриват, че техните цивилизации накрая рухнали заради непрестанните войни между съперничещите си градове. Малцината останали аристократи се премествали, създавайки нов културен център някъде другаде в Мезоамерика, макар че постиженията на майте никога не били достигнати от следващите култури, като микстеки, толтеки и накрая ацтеки. По времето, когато Кортес стъпил на източния бряг на империята на Монтесума, мезоамериканските цивилизации отново навлизали в цикъл на упадък. Към края на 16 век вече се били изтопили и последните поколения от елита на оцелелите, наследниците на атлантите, пристигнали по време на голямото и малкото преселение. 17 глава Атланти, синове на Слънцето, Мачу Пикчу, който се намира в планината на около 290 км от Куско, бил създаден според легендата от децата на Слънцето, които избягали там, за да се спасят от водите на потопа. Пиер Гримал, световна митология Ларус, когато първите испански мореплаватели приближили бреговете на Перу, още докато се намирали на значително разстояние от сушата, те съзрели огромен бял кръст върху голия стръмен крайбрежен склон. Сторило им се, че той сочил много значително към вътрешността на непознатата земя. За християнските конкистадори неговата поява била знак от небето, потвърждаващ правотата и неизбежния триумф на тяхната мисия в новия свят. Но вместо това кръстът се оказал загадъчен геоглиф, който испанците нарекли свещника. С дължина около 60 метра, видим от разстояние 19 км от брега на Паракас, в действителност той представлява изображение на растението тату, почитано от древните перуанци заради халюциногенните му свойства. Свещникът от Андите бил само едно от многото чудеса, на които се натъкнали европейците през 16 век в това, което коренните жители наричали Талантинсую. Тя била огромна централизирана империя, простираща се от края на Андите в Еквадор до реката Мауле в Чили, приблизително същото разстояние, което дели Нью-Йорк от Панама, като всичките центрове в нея били свързани с повече от 15 300 км пътища. Само крайбрежният път бил дълъг около 4000 км. Тази огромна пътна мрежа не се състояла от грубо оформени пътеки, а от шосета с павирена настилка, пресичащи джунгли и блата, пустини и планини. Имало дори крайпътни заслони с хвърлящи сянка дървета и чешми, построени на еднакви интервали край всеки път.
Самите пътища били поддържани в безупречно състояние от специални групи работници. Тези планински магистрали се оказали толкова широки, че испанската кавалерия с лекота напредвала по тях, 8 конника можели да се придвижват свободно един до друг. Пътищата били използвани най-вече от бързоходните куриери, пренасящи съобщения от всички краища на империята. Когато вестоносецът приближавал край пътния заслон, той надувал своята раковина, за да предупреди следващия вестоносец. В момента, щом разстоянието било скъсено достатъчно, за да го чуе следващият от щафетата, той се провиквал и започвал да предава съобщението, без да забавя ход. Преди да е достигнал до заслона, другият бегач вече затичвал по маршрута в своя участък, за да предаде по-нататък вестта. По този начин те можели да покрият разстояние от 3540 км само за 5 дни. И тъй като постоянно дежурили стотици вестоносци, императорът знаел дори най-баналните подробности в ежедневния живот на неговата Талантинсую. Постиженията на строителите в изграждането на мостове били не по-малко впечатляващи. Един висящ мост над река Апурмак, изграден в средата на 15 век, се използвал чак до началото на 20 век. Громадният мост имал толкова съвършена конструкция, че цялата кавалерия на Франциско Писаро преминала през него без никакви затруднения. Водосборните съоръжения в Андите съперничали на най-добрите постижения на римляните в тази област. Акведук Гатаскопе още доставя вода от 1220 метра над морска височина на разстояние над 1600 метра след 1200 години непрекъсната експлоатация. Масивният водоем в Чанчан, построен преди 9 век СЕЛХЕРЕ, съдържа 7 570 000 литра вода. Стената в Саксахуаман, построена във времената преди инките, се извисява на 6,7 метра и съдържа хиляди съвършено точно поставено каменни блокове, някои от които тежат над 200 тона. През 1932 година от въздуха била забелязана каменна стена край Пуенте, недалеч от перуанското крайбрежие. Зидовете следвали северните брегове на Рио Санто чак до Лима. Изследователите от Американското географско дружество установили, че в първоначалното си състояние този отбранителен вал бил широк 4,6 метра в основата си и достигал средна височина над 3,6 метра. Сега се виждат само около 64 км от стената, но някога тя несъмнено е достигала до Тихоокеанския бряг, а противоположният и край се губел негде в дълбините на джунглата. Предполага се, че е била изградена от културата Чимо, която се слави с мащабни строежи, като крепостната стена за отбрана срещу нашествията на инките от края на 14 век, но така или инак истинската възраст и произходът на стената си остават загадка. Кой е можел да осъществи такъв монументален подвиг, който е по силите само на една процъфтяваща цивилизация? Известният писател и изследовател Дейвид Хатчер Чайлдрес споделя удивлението си. След като боливийските археолози настояват, че както Тиахуанако, така и Пумапунко масивни церемониални центрове били построени от техните далечни предшественици, то изглежда, че тяхната култура е преживяла голям упадък, защото сега те едва преживяват по високото оголено планинско плато. Нито те, нито испанската власт в бедната Боливия са способни да повторят инженерните подвизи от Тиахуанако и Пумапунко 1986-138. Испанците обаче били много по-силно впечатлени от зашеметяващата колекция от златни и сребърни предмети на императора на инките. Скъпоценните метали в цялата империя принадлежали на управляващата класа и бляскавата продукция от рудниците задоволявала единствено нуждите на дворците и храмовете. Приблизително 130 милиона изпечени на слънцето тухли били използвани при строежа на 2000 годишната пирамида Хуакадел-Сол край Трухилио в Северно Перу. Испанците подозирали, че в нея са скрити съкровища и свързали тази пирамида на слънцето с набързо прокопан канал от близката река, след което били извлечени буквално тонове златни и сребърни артефакти само от тази структура с дължина 229 метра и височина 137 метра. Първоначално всички стени и целият таван на вградения в пирамидата храм били покрити с ковано злато, като в храма се съхранявали и 12 статуи в цял ръст, изцяло излети от злато. Разположената в съседство пирамида на Луната аналогично била украсена с невероятни количества сребро. В Куско, столицата на инките, основите на Кориканча златния храм блестели от стотици, изглеждащи като живи, статуи на птици, пеперуди, лами и цветя от чисто злато. В храма Кориканча имало и златен диск с диаметър 2,74 метра, символизиращ бога на слънцето, който бил заобиколен от многобройни златни статуи.
алчни за плячка, конкистадорите не се интересували от произхода, технологията или историята на цивилизацията в Андите. Но техните свещеници силно се интересували от религията на индианците и незабавно се заели да я подменят с християнството. Подобно на ацтеките, инките били покорени изцяло, а тяхната култура била реално заличена само век след пагубното нашествие на европейците. Цивилизациите в Мезоамерика и Андите са се развивали независимо една от друга и са поддържали оскъдни контакти. Някои учени заключават, че те може и да не са подозирали за съществуването на съвременниците си, макар че ацтеките, като имперска държава, са владели Мексико в същото време, в което империята на инките е доминирала в Южна Америка от Еквадор до Чили. Вероятно от този етап нататък започва аналогичното, но самостоятелно развитие на културата в предконкистадорска Южна Америка. За общества, които по всяка вероятност са съществували, без да познават външния свят, най-важните дати в историята на цивилизацията в Мезоамерика и на тази в Андите показват удивителни съвпадения. И двете се появяват внезапно към 3000 г. по морското крайбрежие. И двете цивилизации преживяват едновременно два последователни културни подема, приблизително към 1600 година. Пехрехехре и съответно около 1200 година. Пехрехехре. Археолозите от конвенционалната школа предпочитат да се доверят на хипотезата, че най-ранната фаза на организирано общество в Южна Америка, пред керамичната, е започнала в средата на третото хилядолетие Пехрехехре. Но, през пролетта на 2001 година въпросната хронология бе отхвърлена, след като се установи, че находките от един перуански град датират от 2627 година. Пехрехехре. Разположен на около 193 км северно от Лима и на 23 км от Тихия океан в долината на река Супе, Карл е древен градски център, в който се извисяват 6 пирамиди, най-голямата от които е височина 18 метра и размери на основата 137 метра на 152,5 метра. Градът има три вкопани в скалата площада, жилищни комплекси и величествени резиденции. Според оценките на изследователите, населението на града е надхвърляло 30 000 жители. Карл обаче не е уникален. Още 17 града, датирани към същия период или дори по-древни, са се намирали в непосредствена близост. Съществуването на сложно устроени градски центрове с монументална архитектура и многочислено население означава, че развитието на цивилизацията в Андите е започнало ориентировачно към 3000 г. т.е. с 4 столетия преди построяването на Карл. Всъщност, още преди да бъде установен със сигурност периодът, когато е основан Карл. В началото на третото хилядолетие Пехрехехре, археолозите вече знаеха, че Хуака де лос Сакрифисиос, подобна на зикурат структура с геометрически оформен преден двор, датира от 2857 година. Пехрехехре. Предполага се, че находката е дори още по-стара, но възможностите на метода за датиране с радиоактивен въглерод се оказаха ойпаничени. Както отбелязва Мозли. Основните дати трябва да са още по-ранни, тъй като построяването на това светилище е започнало и приключило по-рано, отколкото светилищата по другите хълмове 1994-16. Въпреки годините си Хуака де лос Сакрифисиос не е примитивна сграда, изградена е от масивни базалтови блокове, вместо от заоблени речни камъни, образуващи елегантно стълбище. Повечето южноамерикански археолози отдавна са стигнали до извода, че най-ранната цивилизация на континента е възникнала по северното крайбрежие на Перу приблизително към края на четвъртото хилядолетие Пехрехехре през периода Салавари. Като отличителни особености на периода могат да се посочат масивните каменни и тухлени платформи на храмовете, които наподобяват шумерските зикурати, изграждани по същото време в Месопотамия. Още от началото на съществуването си цивилизацията в Андите, независимо къде и кога точно е възникнала, е била на много по-високо ниво на развитие спрямо местните индианци, които в продължение на десетки хиляди години са водели съвсем скромно съществуване, на ръба на оцеляването. Строителството на пирамиди, развитието на медицината, управлението на труда, социалното разслоение, централизираната администрация и ръстът на градовете са били на лице още в самото начало на развитие. Също както цивилизацията в Мексиканската долина, тази култура се появила в Андите в процъфтяващ вид, без каквито и да е признаци за предшестващо развитие. В популярните представи Перу от епохата преди испанските конкистадори се свързва само с империята на инките, която представя последния етап от развитието на цивилизацията в Андите. Империята била създадена около 1300 година.
СЛКР, след като инките подчинили последната от най-малко петте предшестващи ги култури. Особено важна роля изиграла културата Сечинчавин 25, благодарение на която постиженията на цивилизацията се разпространили по цялото Тихоокеанско крайбрежие след 1200 г. П.Р.К.Р. Хилядолетие по-късно, когато културата Сечинчавин рухнала, хората от платото Паска на юг били развили поливното земеделие, а културата Моче на север изградила култов център Хуакаделсо. Към края на 6 век СЛКР тези култури също започнали да залязват, а техните земи били завладени от културата Чимо, които въпреки завоевателските си амбиции и гигантските си стрежи, като крепостните стени на Чанчан, столица на Чимо с повече от 100 000 население, на свой ред били погълнати от още по-амбициозните инки, преди да изтече първата половина от 15 век. Всяка от тези култури внасила свой отпечатък в андската цивилизация. Подобно на мезоамериканските култури, те не били фундаментално различни и самостоятелни общества, а по-скоро оставали свързани като многобройни разклонения, развили се от общо стъбло. Особеностите, характерни за периода Салавари, които се проявили най-пълно в Карл, се запазили в различни форми до завладяването на континента от испанците. Точно както в предисторическата епоха в Мексико, в Андите също се констатират 4 основни етапа на културен подем, инициирани от внезапната поява на носители на висока култура. Първият от тях датира към края на 4-то хилядолетие П.Р.К.Р., когато в северната част на перуанското крайбрежие се поставя началото на южноамериканската цивилизация. От същия период датират и други важни събития, като създаването на цивилизацията на майте, раждането на династичен Египет и най-ранния от геологическите катаклизми на остров Атлантида, принудил много от неговите обитатели да потърсят по-сигурно убежище в други части на света. Друго предание за потопа от периода Тиахуанако разказва за бога на морето Тонапа, който наказал жителите на островното царство Ямко и Сапа заради техния егоизъм, увлечението по лукса и култа към една просто смъртна жена, чиято статуя се издигала на върха на хълма, наричан Качапукара. Тонапа разрушил статуята, която се била превърнала в обект на идолопоклонство, и я потопил в океана ведно с хълма и повечето от нейните поклонници. Тази версия е особено убедителна заради очевидната връзка на Качапукара с легендата за храма на Клейто върху централния хълм в Атлантида, преразказана от Платон. Той твърди, че поставянето на статуята на Клейто до статуята на бога на моретата Посейдон символизирало полубожествения произход на царете на Атлантида и заради това хълмът бил смятан за свещен. Миграцията на избраните оцелели начало с Тонапа съвпада във времето с катаклизма от 2200 година. П.Р.К.Р. Третата миграционна вълна на атлантите към 1600 година. П.Р.К.Р. довела до това, което конвенционалните изследователи приемат за внезапно начало на цивилизацията на Олмеките, както и до не по-малко внезапната поява на керамично производство в района на езерото Титикака. Предполага се, че именно в този период е изграден култовият център Тиауанако фигура 17.1. 300 години по-късно приливът на оцелели от последното, унищожителното сътресение в Атлантида предизвикал внезапен подем в олмекската култура, като паралелно с нея на хоризонта се появила Сечинчавин, първата важна култура в предисторията на Перу. Тези три фундаментални нива в археологическите данни се появяват и в преданията на населението на Андите. Коренните жители, наричани Аяруисус. Стопани, живеят в Южна Америка от древни времена, вярва се, че са се появили от земята още при сътворението на света. Поколения по-късно от към морето дошли съвършено различни хора и се заселили по северните брегове на Перу. Те били известни като Аярманкотопа, изключително мъдри мъже и жени, които изградили най-ранните градове, издигнали първите пирамиди и други монументални структури, владели приложната математика, лекували болести с лекарства и били в основата на всички културни постижения, с които е известна цивилизацията в Андите. В митовете на културата Чимо те били предвождани от цар Наймлап, който пристигнал с спътниците си с флотилия от големи канута. Фигура 17.1. Внушителната ерата към Тиауанако, Боливия. Испанският хронист Киеза де Леон описва местна индианска легенда, според която Тиауанако бил построен за една нощ от непознати гиганти, дошли след потопа. Дълго след като Аярманкотопа се заселили там, внезапно се появили други пришълци. Аярчаки, бегълци от природни бедствия, които ги принудили да напуснат далечната си родина. Техен водач бил Манко Капак, жена му се казвала Мамоокло. Те поставили началото на ерата на процъфтяването преди 3500 години, когато опитни строители създали Тиауанако.
Действително резултатите от изследванията с радиоактивен въглерод на находки от прочутия култов център сочат твърде ранна дата за неговото построяване, около 1600 година. ПРХР с хилдрес 1986-139. Признаваният днес за авторитет по отношение на историята на инките Блас Валера, син на испански конкистадор и индианка, ни е оставил един ръкопис, съхраняван днес в йезуитския манастир в Лапас, който представя някои подробности за легендата, посветена на Манко Капак. Той и неговата сестра, която му била и жена, напуснали родната си земя, наричана Остров на Слънцето, след като царството потънало в упадък през епохата, наричана Порунару на времето на диваците. Тяхното порочно отечество било унищожено от потоп, изпратен като наказание от боговете, които спасили живота само на Манко Капак и неговото добродетелно семейство. Последната вълна от чуждестранни имигранти била съставена от аярауките, също бегълци, но от друго, още по-ужасно природно бедствие, което унищожило тяхното могъщо, някога царство, като най-напред го хвърлило в огън, а после го удавило в потоп. Те били запомнени като воинствени хора, което дава основание с почти пълна сигурност да бъдат определени като ветерани от неуспешните войни на атлантите в източното Средиземноморие, оцелели от последното, окончателното опустошение на Атлантида през 1198 година. Пехре-хехре. Тяхната идентичност като атланти се потвърждава от самите инки. Те описвали аярауките като 4 двойки близнаци, които поддържали небето на плещите си, но накрая се изтощили от усилията си да помагат на неблагодарното човечество и пуснали небето да падне в морето, като предизвикали всемирен потоп, който унищожил по-голямата част от човечеството. Един от тези аярауки пристигнал в Куско, където се превърнал в хуака, свещен камък, но едва след като си осигурил потомство от местна жена. Родил се първият инка с царска кръв и от тогава нататък Куско, наричан Пъпа на света, станал столица на империята на инките. Разказаното от Блас Валера се отнася за онези оцелели от потопа, които били известни като микмаки или колонисти. По-късно главното местодействие на тази история се прехвърлило към езерото Титикака и малък остров в него, Исла дел Сол остров на Слънцето, наречен на името на океанското отечество на Манко Капак. При съставянето на династичния списък на инките и царете преди тях Валера открил една конкретна година, сочена като начална дата за основаването на първата царска династия, 1220 година. Пехре-хехре. Тази дата, извлечена преди около 5 столетия от генеалогията на монарсите в Боливия преди испанското нашествие, съвпада с годината на окончателното разрушение на Атлантида, 1198 година. Пехре-хехре. Историята на аярауките е красноречиво свидетелство за неруанската интерпретация на катастрофата, сполетяла атлантите, вградена в мита за основаването на империята на инките. Но не само инките знаели за аярауките. Индианците анти от Боливия, араваките макузи от Гуинанас в Колумбия, както и таманаките от Бразилия вярвали, че повечето от аярауките загинали в огнена катастрофа, последвана от унищожителен потоп. Индианските племена, говорещи тупигуарни, разказвали, че богът създател Монан се разгневил на хората заради греховете им и разрушил града на блестящите покриви с ужасен огън, изпратен от небето. Магиосницата Ирин Маги угасила пожара с потоп, в който обаче се издавили повечето от хората. Доказателство за чуждестранния характер на града на блестящите покриви ни дава думата Маге, архаична дума от Западна Европа, сродна на думата магиосница. Само героят от потопа Тамандара и многобройното му семейство, които били предупредени предварително, оцелели и отплавали към Южна Америка. Днес северните брегове на Бразилия още са известни като брега на Тамандара в памет на оцелелия герой на атлантите. Митът за сътворението на света на боливийско племе Мундуко разказва, че богът на слънцето и създател на света Райми направил земята с формата на плосък камък върху главата на едно по-малко божество, което обаче не издържало тежестта и изпуснало света в морето. Райми напомня за египетския бог Ра, който също е свързан с мита за потопа, но неназованото божество, поддържащо света и виновно за падането му в океана, е ясно насочване към Атлас, поддържащия. Инти Райми е фестивал на слънцето, празнуван ежегодно от инките. Освен връзката с бог Ра, на лице е и друга връзка с Египет, Инти е общо име на старото царство, особено сред египетските придворни. През февруари 2001 година край Абусир, югозападно от Кайро, беше разкопана една мастаба едноетажна култова постройка от кирпичени тухли от 6-та династия, където преди 4300 години бил погребан Съдияна, име Инти. Главното божество на инките също се казва Инти, бог на небето и на слънцето, представен в храмовото изкуство с човешко лице върху слънчев диск.
подобен на него египетският Хор, чието име е производно от Хорлице, като от същия корен е произлязла думата небе или небеса, Хорд. Всъщност иероглифът за небе наподобява човешко лице. Както изяснихме в главата Атлантите в Египет, Семсу-Хор, или последователите на Хор, били част от една ранна миграционна вълна на Атлантите, които донесли цивилизацията в делтата на Нил в края на 4-то хилядолетие пр.х.р. Бог Хор, също както Инти, бил персонификация на царската власт. Както фараонът, така и Инка били смятани за въплъщение на бога Слънце. В своя култов център в Хиераконполис в Горен Нил бог Хор приема формата на слънчев диск с криле. В този образ той се изобразява над входа към всеки храм, за да го пази от злочестия. Крилато слънце било изобразено и над входа на храма на инките в Окосинго. Митът за потопа на индианците Ориноко, известен при тях като Катена на Ноа, водата на Ноа, използва същото име като героя от потопа в библейската книга Битие. Патагонският митичен герой Зеука изглежда близък на шумерския Зиусудра. През 1629 година, Фернандо Монтесинос, който търгувал в Перу и бил дългогодишен секретар на вице-краля, пише в своите Memorias Antiguas Historiales del Perú, че върховните жреци на местните племена му разказали за далечните си предшественици, които били водени към Южна Америка от правнука на Ной или поне от инкското превъплъщение на библейската фигура от притчата за потопа. Столица на Ноа била позлатеният град, който според хората от племето Ориноко бил изгубен. Жадно издирващите злато испанци изтълкували това в смисъл, че градът бил скрит някъде сред джунглите, и така започнали безплодното си търсене на Елдорадо, докато преданието всъщност разказва, че позлатеният град бил изгубен при потопа. Коренното население на района около Лима разказало на първите испанци за народ от гиганти, който преди много поколения пристигнал в големи канута. След като изчерпили местните запаси от риба и дивеч, гигантите отплавали на север по край Тихоокеанското крайбрежие до Чанчан, където издигнали големи стени от кирпичени тухли около този голям градски комплекс. Войнолюбивите аярауки били предвождани от миролюбивия Атачучо. Той бил почитан като праотец на цивилизацията в Андите от незапомнени праисторически времена чак до нашествието на испанците през 16 век. Той неизменно е описван като велик носител на културата, пристигнал до езерото Титикака от далечна източна земя, след като оцелял от един катаклизмичен потоп, наричан в този мит Унупачакути свят, залят от водата. Подобно на мита за Манко Капак преди него, легендата за Атачучо по-късно била пренесена във вътрешността на боливийските Анди. Коренното население на Перу го нарекло учителя за всички неща, човек, който посял в Южна Америка семената на цивилизацията, в това число изкуствата, земеделието, религията, астрономията, мерните единици, обществената организация и управлението. Макар че Тиауанако вече бил построен по времето, когато пристигнал, смята се, че именно той изградил намиращата се наблизо пирамида Акапана. Сродна легенда от културата Аймара разказва, че Тиауанако бил изграден една нощ след потопа от непознати гиганти. Reader Digest 1986-39. За Атачучо се разказва още, че няколко години по-късно си заминал, като изчезнал не иде далече на запад, но поколения негови потомци продължават да очакват завръщането му. Всички сведения за тази изключително важна фигура в антските предания, като се започне от началния елементат на името му, го представят като водач на оцелели бегълци от Атлантида, който се опитал да ги върне към живота чрез установяване на една хибридна цивилизация в Перу и Боливия, комбинираща елементи от местните култури с технологията на Атлантите. Очевидни са съответствията между пернатата змия от Мезоамерика и учителя за всички неща от Южна Америка. Дори в облеклото си Атачучо напомня за Кетцалкоатъл. Както посочва прескът, аналогията е още по-забележителна с това, че няма никакви следи от комуникация между тези два народа 1952-232. Приликата на Атачучо с подобни носители на култура, които се появили след голямо природно бедствие в Атлантическия океан, е обща тема, позната в цяла Америка, от индианците Меномине в полуострова Горен Мичиган до патагонското племе Зеукха в Тиера дел Фуего. Всички тези митове за герой, дошли от морето, очевидно са възникнали под влиянието на впечатленията на местните жители от многобройните пришълци, бегълци от Атлантида, пристигнали с четири големи миграционни вълни за период от 2000-летия. Следователно не е учудващо, че спомените за тези преселения са били съхранени в формата на устни предания от всички племена, чиито предшественици са познавали Атлантите и са общували с тях. Тези предания неизменно описват Атачучо като висок, брадат, червенокос мъж с бяла кожа, най-възрастният от петима братя, наричани Виракоча белокожи мъже.
По косата, чертите на лицето, дрехите и сандалите статуята му напомняла на конкистадорите за апостол Вартоломей от популярните в онази епоха изображения на светци. Описанието на статуята прилича на една картина, известна с името Инка Виракоча от музея Америка в Мадрид. Колониалните портрети на Манко Капак и Мама Окла в манастира Копакабана също ги представят с черти, напълно различни от тези на местното индианско население. Днес Атачучо е познат повече с името Контики Виракоча, или белия мъж от морската пяна, което би могло да се тълкува като чужденец, пристигнал с кораб. Морска пяна в случая е поетично описание на носа на кораба, порещ вълните. Керамиката на културата Моче от преди империята на инките разкрива как може би е изглеждал Виракоча, с сандали от пяна, донесъл слънцето култа към слънцето през морето от изтока. В други образци от наследството на културата Моче е изобразена следната сцена, четирима брадати мъже с квадратни шлемове се придържат един друг върху сал. Според Киеза де Леон, испански историк, изучава линките. Когато попитали индианците от областта кой е създал този древен монумент храма Каласая в церемониалния център Тиауанако, те отговорили, че бил дело на други хора, брадати и с бели лица като нас испанците, които дошли в този регион и се заселили много епохи преди царуването на инките. След време вождът на местното индианско племе Аймара отишъл на по-големия от двата острова в езерото Титикака и намерил там народ от бели хора с бради и се борил с тях, докато не ги избил всичките. Заради това бедствие Манко Капак преместил трона си в новата столица Куско. Предание на индианското племе Аймара разказва, че трите вълни от пришълци, Аяр Манко Топа, Аяр Чак и Аяр Ауки включвали само светлокоси хора от бялата раса. Самите инки подбирали най-красивите девойки от управляващата класа, за да служат като бели девственици пред ултарите на бога Слънце Инти. Известна представа за разцеплението между владетелите инки и техните поданици може да се дигищ обяснението на императора Тупак Инка Япанкуй, че мифта не е предназначена за народа, а само за тези с блатъпим, кръв. Тито Кози 26. Предпоследният инка във вила как им споделил с Дон Диего Родригес, че неговите предни изпринадлежали към дивите индианци. Както и в мезоамериканската цивилизация, обществото яндите се състояло от две изолирани една от друга групи американските индианци, които съставлявали огромната трудова маса, и малоброен светлокош елит с европейски черги, включващ представителите на жреческата каста и владетелските родове. С упадъка на този елит нараствала ролята на една смесена група с посреднически функции и частични аристократически привилегии, която по времето на пристигането на испанците вече владеела царския дворец. Всъщност, индианците от племето Гуарани говорили за инките като за бели царе. Императорите на инките твърдели, че произлизат от тези белолики носители на културата. Навярно е съществувала голяма физическа разлика между аристократите инки и пролетарията от индиански произход. Един портрет от манастира Копакабана в Лима представил Айна Капак, великият император на инките, който в началото на 16 век укрепил завоеванията на своите предшественици, като мъж с изцяло европейски черти на лицето. Хрониката на испанската конкиста от Антонио де Ерера съхранявана в Националната библиотека в Мадрид, представи Ласкар 27 с черти, които определено не са индиански. Един съвременен портрет на Аталалпа, последният император на инките, разкрива лице на човек с смесен происход, което подсказва, че той и Ласкар са били полубратя. А Штайм е имал много жени, така че братята вероятно не са били от една майка. Различният произход може би е в основата на смъртоносната омраза между тях, разгоряла се след смъртта на баща и му Айна Капак. Един портрет от началото на 18 век представил Корнила Инка, последния оцелял представител на тази царска фамилия, като висок мъж с правилни черти, светли очи, права кестенява коса и дълъг тесен нос. В рисунките, направени от монаха Мартин де Морина в началото на 17 век, ясно проличават физическите различия, разделящи кастите фандите. Контрастът между аристократите с светла кожа и тъмнокожата маса е толкова очевиден, сякаш рисунките на Мартин де Морина представят един изцяло чужд народ, изкуствено привнесен сред многобройно местно население. Европейските черти, които можем да видим в тези портрети на инки, се потвърждават от малкото оцелели физически останки, повечето от които са от гробището в Атакама. Представителите на царските фамилии от преди испанското нашествие са имали фини, леко чупливи, светло кестеняви коси. Мумиите от полуостров Паракас са датирани като находки от 4 век пре, ако не и по-рано късния период на културата Чавин, като при тях се открива ръждиво червеникава кафява коса. Подземният музей в Трухилио съхранява зародиш от епохата на културата Чимус фина руса коса.
Най-впечатляващи обаче са експонатите, изложени в музея Ерера в Лима, кичури коса от мумифицирани царе от династията на инките, забележително добре запазени във вакуумирани стъклени капсули. От около дозина експонати 4 са с светла кестенява коса и 3 – с руса коса с червеникави оттенъци. Цветът на косата и нейната тъкан не се променят след смъртта, а процесът на мумифициране в Андите не засягал косата на мъртъвците. Нещо повече, мумиите в Паракас са на мъже, които са с много по-висок ръст и по-тесни скули от представителите на коренното местно население. Педро Писаро, син на завоевателя на империята на инките, пише: управляващата класа в перуанското царство е съставена от хора от бялата раса с руси коси, с цвета на озряла пшеница. Повечето от висшите благородници и дами изглеждат като испанците. В тази страна аз видях една индианка и детето й, които имат толкова бяла кожа, че трудно могат да бъдат различени от бялата раса. Техните сънародници ги наричат деца на боговете. Турхей Едал не престава да се удивлява от контраста между хората, които някога изградили стъпаловидните пирамиди и храмове, и съвременното население на Перу от индиански произход, чиято култура и начин на живот не изглеждат наследени от същата културна традиция. Всъщност, самите индианци никога не са претендирали, че произлизат от инките, които според техните собствени предания пристигнали много след като предшествениците на коренното население се заселили в Перу. Покорените и изтребени майстори, строители и занаятчии от ерата на процъфтяването на цивилизацията в Андите са енигматични части в пъзела, който представлява Южна Америка от преди завоюването и от испанците. Откъде е дошла тази забележителна раса, пише Уилям Прескът, и каква е била нейната ранна история, са сред онези мистерии, с които ние често се сблъскваме в аналите на новия свят. Все още е направено твърде малко, за да се изясни през кое време са живели и какво е било тяхното древно наследство в Резцот 1952-158. Когато един млад принц на инките ставал император, той бил коронован с руса перука и обещавал да се грижи за благото на хората както неговите велики предшественици през от 1952-312. Подобно на египетските фараони, след коронацията той бил изобразяван с изкуствена ритуална брада, наричана Сойк Хасапа, дума, която още се използва от безбрадите индианци. Но Сойк Хасапа в никакъв случай не е единственото съвпадение между цивилизацията в Андите и нейния аналог в долината на Нил. Самото название за империята на инките, Талантин Сую, изглежда производно от Тави, име, с което народът на Египет наричал своите земи. Тави означава кръстопът, което, с оглед на уменията на инките да изграждат пътища, изглежда особено подходящо название. Същото име, в контекст, свързан с Атлантида, се среща чак в региона на големите езера в Северна Америка, сред индианците от племето Хурон. Тави Скара бил техният герой от потопа, който насочвал бурите към гладките морета и езера след катастрофата, от която избягали предшествениците на Хуроните. Друг лингвистичен паралел се наблюдава при древно перуанско племе, чието предци според легендата населявали райската земя на мъртвите Яро, изобилстваща с плодородни равнини. В стенописите от египетските гробници покойниците се преселвали в просторни полета с богата реколта, които били наречени Яро. Маро е потъналата земя, откъдето Манко Капак и спътниците му, Аяр Манко Топа, пристигнали в Перу. Секхетааро е името на потъналия остров в далечния запад, откъдето първите хора и богове избягали до делтата на Нил. Маро Яро Аро Яро е общо разпространено название на Атлантида и означава полето на тръстиките или двореца по великата мъдрост, защото тръстиката била източник на средства за писане и символ на знанието. Варианти се появяват чак до Индия, където Ману били приличащите на инки синове на сините, оцелелите от големия потоп, които донесли ранната цивилизация на субконтинента. Всъщност, името на културния герой в Андите Атачучо удивително напомня египетското Атча, име на далечен, пищен, изчезнал град, подсказващ за погубената Атлантида. Тук Атачучо означава човекът от Атча Атлантида. В Перу, както и в Мезоамерика, пирамидите приличат не толкова на голямата пирамида в Гиза, колкото на стъпаловидните пирамиди от времето на ранните египетски династии, като тази на Джосеф Сакара и на шумерския зикуратфор. Появата на пирамиди с подобна конструкция в двата края на света подсказва за общ източник, вдъхновил тяхното построяване. Един добре съхранен и типичен пример е стъпаловидната пирамида в долината Чикана. Приликата и с зикуратите от Стария свят и пирамидата на Джосер се подчертава от оградения с стена и разделен на сектор и двор фигура 17.2.
Церемониалният център в Вилкашуаман напомня по-скоро на зикурат, отколкото на пирамида, Ахуакадел-Сол пирамидата на Слънцето до Трухильо, с наличието на вътрешен двор, наподобява плана на египетските пирамидални комплекси. Оформените като пясъчни часовници строителни скоби, използвани за прикрепване на масивните каменни блокове в Мединетабу, в действителност са същите скоби, които били използвани при изграждането на Тиауанако. Не случайно именно Мединетабу е възпоменателният храм в Западна Тива, в който фараонът Рамзес увековечил своя триумф над морските народи от Атлантида. Много от пирамидите в Андите, като Хуакадел-Сол, построена от културата Моче, били посветени на бога Слънце, както техните египетски двойници били наричани планините Нора. Пирамидата на Слънцето в Перу и голямата пирамида в Египет имат една и съща дължина на страната на основата – 230 метра. За нашето изследване е особено уместно да се отбележи, че според Платон това е дължината на страната на основата на цитаделата, Светая Светих на Атлантите, издигаща се в центъра на Атлантида. Фигура 17.2. Също както и двойниците си в Месопотамия. Египет и Мексико, този каменен модел на стъпаловидна пирамида символизира първичната свещена планина, от която пристигнали основателите на цивилизацията в Андите след гибелен потоп. Първоначално той бил поставен в Сеетая Светих на инките Кориканча, храма на Слънцето, музей на изкуствата и археологията, Куско, Перу. Чавин де Лантар е древен град в Перу, чийто главен храм представлява пирамида, обърната на изток. Една от забележителностите на монумента са скулптурните изображения на човешки фигури с животински и птичи глави. Орлите и ястребите осезателно напомнят египетските религиозни мотиви. Прескът стига още по-далеч с извода си, че приликите на пирамидите в Андите с тези от ранния династичен Египет се простират отвъд архитектурните сходства и включват многобройни културни паралели през код 1952-182. Тези паралели могат да бъдат продължени и с примери от други култури в Стария свят, върху които бегълците от Атлантида са оказали влияние. В минойския линеарба, например, думата за злато е корусо, а в езика на инките кечуа е кори. Минойската дума за кораб е карамекуера. Със същото име са идентифицирали индианците тупигуарни, които освен това имали легенда за подобен на Атлантида град с блестящи покриви. Дори прединкския Тиауанако има аналог в минойската култура. Названието е производно от Тиауанака, или този от бога, с значение на цар. Уанака в минойския линеарба означава монарх. Дъжд на езика кечуа е плувя, точно както е на латински, откъдето идва и думата плувиален дъждовен. В патумнили, езика на троянците, както и в други анатолийски езици, особено в лувийския и хетския, думата тепе означава хълм или планина. Например, Кюлтепе е име на древен град с храмове и дворци, изградени около свещен хълм, разположен на около 800 км от Троя. В предасирийските слоеве бил открит Мегарон, голямо правоъгълно помещение, основна строителна единица в късната гръцка архитектура, която била предшествана от образците от ранната бронзова ера в Илион, столицата на древна Троя. Вайтепо, планината на Слънцето, е бразилски двойник на Манко Капак, син на Слънцето. Тенекоем е изгаснал вулкан по долното течение на Амазонка, където някога е имало диамантена мина. Интересно е да се отбележи, че същото име при майите се използва за планина, като буквално означавало голям камък. При сапотеките, едната от двете основни езикови групи в Оахака, Мексико, още се използва анатолийската дума за хълм, тепе. Хирам Бингам, откривателят на Мачу Пикчу фигура 17.3, пише, че някои от делвите с две дръжки са почти идентични с намерените в Троя Бингам 1939-20. Той отбелязва още, че покривите на къщите в Мачу Пикчу били закрепвани към каменните фронтони с снопове от тръстика. Същата технология била използвана и при по-малките постройки в Илион, столицата на Троя. Хомед, който изследвал долното течение на Амазонка в началото на 20 век, открил урни с форма на двоен конус, покрити с иероглифи, свастики, спирали и зигзаговидни линии, които са типични за украсата на керамиката в Троя. Той стигнал до извода, че находките от Амазонка представляват имитации на създаваната в Троя керамика. Същите свастики и спирали били изсечени на педра Пинтадабукв. Рисуван камък, открит край долното течение на Амазонка, откъдето възстановените след поражението при Троя или след окончателното унищожение на Атлантида кораби на атлантите може би са навлезли в Южна Америка. Американският изследовател и писател Харолд Уилкинс, който в средата на 20 век посветил много години на изучаването на влиянието на атлантите върху Южна Америка, научил от индианското племе Муиски в Колумбия, че тяхната дума за слънце е суа. На санскрит свастика означава слънчево колело.
Също както и описаните от Платон царе на Атлантида, императорите на инките носели дълги тъмнолилави тоги. Те били боядисвани с тинктури, получени от изсушени насекоми и морски мекотели, технологичен процес, познат само в Троя преди разцвета на финикийската култура в късната бронзова ера. При посрещането на испанците императорът на ацтеките Монтесума II Римско носел светло-сине роба. Някои от добре запазените екземпляри от фино изтъканите царски тоги на инките са открити сред мумиите от некропола в Паракас. За мумиите фандите вече споменахме във връзка с намерените от изследователите руси коси, каквито не се срещат сред индианците. Мозли изтъква, че мумифицирането било познато в Перу приблизително по времето, когато древните египтяни започнали да използват процеса на балсамиране за подобни цели 1994-93. В обширните територии между Египет на изток и Перу на запад мумифицирането било прилагано само от гуанчите на Канарските острови. В книгата си древните обитатели на Мичиган Хенри Гилман отбелязва, че строителите на могили, перуанците от Южна Америка, обитателите на Франция и Канарските острови от неолитната епоха са си приличали по необикновения обичай да пробиват кръгли отвори на върха на черепа на своите мъртъвци, за да могат техните души по-лесно да напуснат телата и Мойлман 1898-1-1. Жреците на инките окачвали около вратовете на мъртвите съд с светена вода, наричан вазата на справедливостта, в памет на големия потоп, от който герои и богове са избавили фандите. Същият погребален ритуал се практикувал от майта и египтяните. Тези сходства между културата фандите и културата на Египет, Троя, Крит и Канарските острови се дължат на връзката им с Атлантида, която повлияла на всички тях. Самото название отсрещен континент за пръв път се споменава от Платон в описанието на потъналата столица. В началото на 16 век, когато испанците за пръв път обходили бреговете на земята, наречена в последствие Колумбия, техните индиански домакини им казали, че са пристигнали в земята на Амурака. Носителят на царската титла Амурака змия, пояснили индианците, бил един брадат мъж от бялата раса, който не се отличавал много от самите конкистадори. Преди много време Гой пристигнал след страшен потоп, който принудил него и потомците му да търсят убежище. След това той предал на местното население познанията си по земеделие, медицина и религия, а накрая изградил първия от няколкото каменни града. Приликата между Амурака и пернатата змия може да се тълкува като доказателство, че носители на една и съща култура са проникнали в Южна и Северна Америка. Тя и отсказва също, че името на Новия свят не произлиза от името на италиански картограф от епохата на великите географски открития. По принцип европейците не използвали местните названия на земите, които са завладявали. Те се опитвали да придадат по-голяма легитимност на своите завоевания в Новия свят, като кръщавали всичко с имена от Стария свят. Така името Амурака, заимствано от атланти и колумбийци, поради политически причини било променено на Америка в чест на Америго Веспучи. Действително изглежда странно, че новият свят е бил кръстен на един генуезки картограф, който бил почти напълно неизвестен до 1507 година, когато била издадена книгата Cosmographia Introductiona Мартин Валдземюлер. Предположението, че името Америка е сместен происход, се подкрепя от факта, че самите колумбийски индианци се представяли като Америкос при третото посещение на Веспучи в новия свят. Същото племе било идентифицирано и от Алонсо де Охеда при второто му пътуване до Ескшньола. Нещо повече, земята на непрестанния вятър, планински хребет в провинция Чонтактес между Юигалпа и Либердат в Никарагуа, била известна на майте като Америски, с това име била записана в корабните дневници на Колумб, а също и в записките на Веспучи. Дори и тук се появява лингвистична връзка с древния свят, Амуру било името на островното царство, откъдето Амурака отплавал към Колумбия. Същото име означавало «Западни земи» на акадски езика на семитите, завладели шумерите към края на третото хилядолетие пре-хе-хе, което съвпада с третата катастрофа в Атлантида през 2290 година. Пре-хе-хе, на езика кечуа седемте видими с невъоръжено око звезди от съзвездието Плеяди се наричат Аклаку на избраните жени. Плеядите били свързвани с големия потоп, от който Контики Виракоча избягал в Южна Америка. Аклакуна било също името на таинствен култ при инките, в който били посвещавани само най-красивите, добродетелни и интелигентни жени, за да съхранят висшата мъдрост и древните традиции на Аярманкотопа. Избраните жени са идентифицирали с плеядите, или атлантидите, както били познати в гръцката митология.
Облечени в цветовете на Атлантите червено, бяло и черно, избраните жени притежавали великолепни имения в Куско, столицата на империята на инките, както и планинската цитадела Мачу Пикчу. Поради неизяснени причини те изчезнали от техния високопланински манастир. От тогава в цепнатините между масивните блокове от безупречно обработени камъни започнали да растат редките червени орхидеи. Тези цветя, според легендата на местното племе Аймара, били превъплатените души на Аклакуна, които се завръщали, за да красят далечния свещен град Мачу Пикчу. Всичко това напомня за мрачната средновековна хроника, създадена на другия край на света, фризийската Оралинда Блок. След описанието на гибелното бедствие, сполетяло Атлант, анонимният автор разказва как водачът на група оцелели ги повел през морето. Те последвали неговото синьо знаме на запад и никога повече не се завърнали. Името на адмирала било Инка. 18 глава Последиците, а богът на боговете Зевс, който царува чрез законност. Като разбрал, че един приличен род е изпаднал в жалко състояние, поискал да ги накаже, за да се вразумят и станат по-благопристойни. Събрал боговете в най-почитаното им жилище, което е разположено в средата на цялата вселена и откъдето се вижда всичко, което взема участие в 28. Сътворяването. Платон, Критий, читателите на оцелелите от Атлантида лесно може да се уморят от обемистата информация. Но как иначе бихме могли да подходим към една световна драма, от която ни делят 2800 години, без да се позовем на последните научни изводи и изобилието от предания от двата бряга на Атлантическия океан? Макар че това, което ще се окаже важно за нас, не е количеството запомнени факти, а общото впечатление, което ще оставят в съзнанието ни. За някои това впечатление ще се сведе до пробуждане на родовата памет за едно събитие, което е травматизирало толкова силно човечеството. Колективното съзнание се пробужда едва сега, след хиляди години, защото науката възстановява фрагмент по фрагмент образа, оставил разпокъсан и потискан през дълговечна мрачна епоха. Но защо отново да си припомняме всичко това? Защо просто не оставим миналото в забрава на океанското дъно? Ако не друго, поне за да оценим ефимерността на нашата цивилизация. Несъмнено атлантите, в зените на своето величие, са си въобразявали, че могат вечно да продължават така. След повече от 3000 години съществуване те са контролирали една глобална империя, простираща се от Америка до Средиземноморието, кой или какво е могло да ги спре? Съзнаващи прекрасно своето икономическо и военно превъзходство, те са смятали, че останалата част от човечеството ще се чувства по-добре под контрола на войните от Атлантида. Това е същата арогантност, която си позволявали и много други суперсили, преди да се срутят. Историята изобилства с примери за рухнали цивилизации, чието народи са вярвали, че техният начин на живот трябва да бъде налаган на сила на останалите за тяхно добро, независимо дали те са одобрявали подобен своеволен диктат. Атлантида започнала развитието си като съюз на племена от земеделци през каменната ера, който еволюирал до единно царство през бронзовата ера, преживяла най-големия си разцвет като могъща морска империя и била унищожена от природен катаклизъм. Този модел се повтаря често, само гибелта на империята настъпва под различна форма. Хетите, майте, инките, древните обитатели на Великденския остров, персите, римляните, Хабсбургите, Съветският съюз, всички те са си въобразявали, че не са подвластни на историческите закономерности. Америка започна като сбор от религиозни общности, стана република, а сега иска да бъде същото, срещу което се е бунтувала – империя. Реалната трагедия във всичко това е, че след като общността започне да клони към упадък, хората стават твърде арогантни или безпомощни да се учат от миналото и да прилагат уроците му на време, за да избегнат колапса. При обзора на преданията и легендите за нещастието, постигнало атлантите, разказвани из всички краища на света, неизбежно се натрапва един извод. Гибелта им не е в резултат единствено на природно бедствие, нито жертвите са изцяло невинни. В действителност те ставали все по-покварени и арогантни и нееднократно били предупреждавани, че ще ги сполети наказанието на боговете. Забележително е сходството между моралната интерпретация в диалозите на Платон и устните предания на индианското племе Мандан от Северна Америка, както и на много други общности, отговорещите езика же индианци в Бразилия до викингите в Скандинавия. Египтяни, шумери, вавилонци, гуанчи, ирландци, уелсци, бербери, гали, етруски, иберийци, всички те твърдели, че атлантите по някакъв начин били виновни за гибелта си. Войните не били водени за самозащита, задоволяването на егоистичните стремежи надделявало над усилията за общото благо, алчността изместила идеалите. Всичко това неминуемо довело до социален упадък и разложение.
Древните хора възприемали съвсем непосредствено връзката между социалната и космическата хармония. Да се допусне сериозен дисбаланс в човешките отношения, означавало да се предизвикат боговете. Поради това атлантите били смятани за морално отговорни за катастрофата, която довела до тяхната гибел. Дано да извлечем поука от историята на Атлантида. В противен случай някой някога може да напише книга, озаглавена оцелелите от 21 век. Превод от английски Стамен Стойче.